Драги приятели, 20 октомври 2012 година. Плакамото спи и чака нас. Абсолютен световен рекорд за Плакамото. На 20 октомври 2012 година моя милост и Понко, ето го тук, събира енергия. Смятаме да счупим всички световни рекорди, да се изкъпиме и да заземиме Плакамото. Слънцето пече, въпреки всичко, ние сме готови. Къде е слънцето? Ето. Така. Хората събират дърва за зимата, ловят риба, обаче ние се къпим. Няма никой. Даже Гларо са се избягали. Обаче ние сме тука. Ето го Понко, чака само да свършим репортажа и влизаме да се къпем. За сега толкова с Плакамото.